Развълнувани пчелари посетиха кабинета на кмета в Несебър за работна среща, свързана с 8-то издание на Международния фестивал на меда. Предвождани от новата царица на сладката течност, пловдивската пчеларка Ели Якофова, медарите благодариха на кмета Николай Димитров за приноса му в организацията на фестивала. На срещата бяха коментирани нови идеи за разширяване мащабите на събитието, както и по-атрактивни начини за привличане на туристически интерес в бъдеще. Медът като биологично чист продукт и природна панацея трябва да стане част от културата на хранене на българина, споделиха пчеларите и изразиха надежда, че този продукт има място сред традиционните български храни. Осмият международен фестивал на меда, провеждан традиционно в Несебър, тази година събра над 40 участника, включително и пчелари от Италия и Унгария. Нека начин, с който можем да си бъдем полезни.